Протест е форма, чрез която хората изразяват своето недоволство спрямо ситуация, било то политическа или икономическа. И е съвсем нормална форма за всеки и право на всеки човек, според мен. За мен протест е възможността да изкажеш собственото мнение и ако не си добър на нещо, да се чуе твоя глас. За мен успеха на протеста е това, че обедини младите хора, изкара ги от ежедневието им, от заблудата, че всичко е наред и че те нямат право на глас. И това лично ме накара много добре да се почувствам. На обществото ни е нужна промяна да осъзнаем, че имаме нужда да сме заедно, да се борим, да не се предаваме и просто да мислим за бъдещето ни, а не да кажем, че всичко е изгубено и да избягаме в чужбина, например. Това, което е нужно според мен за всички нас е да повярваме в корените си, в миналото и в настоящето и да направим така, че да не забравяме, че нашето настояще е такова, каквото ние сами го направим. И в тая връзка трябва всички заедно да се обединим и да се движим към по-добро бъдеще за нас и за децата ни. Аз искам да видя България такава, че всеки от нас да не се срамува, че е гражданин на тази държава и достойно да така се гордее с корените си. Аз искам да видя България свободна от потиснически мисли. Моите хора да могат да изразяват идеите си и да не се страхуват за бъдещето си. Да могат да пътуват свободно, да се чувстват като граждани на света. На студентите, които в момента поеха протеста, бих им казал да не се предават, да държат здраво и без бой нищо не се постига. Това, което аз искам да кажа на всички студенти и на всички, които са на протеста, е, че никой не трябва да се страхува да разпери крилата си и да лети, защото това е най-важното за всеки от нас, да може да лети свободен. И пожелавам на всички да го правят така, както ние се опитваме да го правим.